Подадох оставка като председател на ДПС непосредствено преди Централния съвет, за да е ясно, че аз не съм кандидат за председател на партията за следващ мандат. Изненадващата оставка на господин Мустафа Карадая явно си има предистория и развитие. В случая само искам да отбележа, че той има неоспорими заслуги за утвърждаването на ДПС. В него е вложена 30-годишна инвестиция, която надявам се да му помогне и в следващата страница на неговия живот. Да, аз се кандидирам. Какъв всеки член на ДПС, който бъде номиниран от структурите, може да се кандидира. Господин Делян Пеевски за мен е феномен в българската политика през последните 5-6 месеца. С неговата хиперактивност, комбинативност и медиаторски умения той успя да върне центъра на властта в българския парламент. ДПС е вечният играч в политиката на България от промените насам. Последните месеци сигналите, че нещо се случва в партията, не бяха малко. На преден план, първо като говорител, а сега и като ръководител на партията, излиза името на Делян Пеевски. За това какво се случва под повърхността, за Доган, за Пеевски, Карадая и какво следва в управлението на страната, когато вечният играч се променя. На фокус е журналиста Йохан Андай. Здравейте! Здравейте! Да започнем от там. Делян Пеевски се кандидатира за председател на ДПС. Това свирен мач ли е или има шансове и някой друг? Предизвестен избор ли е? Преди 4-5 месеца беше загадка, нали? Сериозен въпрос дали би издържал този тест. Постепенно с работата на Пеевски в парламента и с напредването на времето, анонсирането на национална конференция, някак си изглеждаше балансирано да допуснем, че и друг би станал, че би имало състезателен характер. След последните две заседания на ЦОП, на Централното оперативно бюро, водено това заседание е било водено от двамата, от господин Доган и господин Пеевски, и от онзи ден Централния съвет, където Пеевски се появи сам, посрещнаха го почти като Доган на крака. Има някаква еуфория. Писмото на Доган показва, че Делян Пеевски няма конкурент на тази писта. Нарича го феномен. Да, феномен. Преди много години, когато ДПС основно се бореше да защитава правата на малцинствата и в един момент се отвори шанс за участие във властта и Доган не пропусна това, тогава той пред своите казва малко съжалително, но и с усмивка: това са ни тухлите, с тях ще градиме. Сиреч кадрите не са толкова подготвени, каквато експертиза безспорно имат в момента, а години по-късно той сочи човека, който ще бъде оперативен ръководител, като феномен. Така че очакваме едни областни и общински конференции, където на 100% ще бъде номиниран господин Пеевски. И няма да има друга конкуренция. Или думата феномен определя. И към тази дата определено няма да има. Това е като вица понеже за човека с феноменалната памет, знаете ли го? Не. Но в цирка, който искате ли да видите номера на човека с феноменалната памет, хората казват да. И той излиза и започва да опикава първите редове. И гласа казва: водещия, няма смисъл да бягате, човека има феноменална памет. Тук в случая ще остане ли някой сух от тази промяна, ако продължи шегата? Ние говорим към днешна дата. Предстоят много сериозни анализи. Все пак етническият характер е водещ. Те ще проучат на всички полета, където ДПС има влияние, как ще бъде посрещнато това анонсиране на Доган за господин Пеевски. И ако усетят в един момент, че голямата цел, към която се стреми ДПС, второ място в политическия живот, ако... Това е голямата цел, второ място. Второ място. Какво имате предвид по второ място? Да си довърша това. И ако преценят, че при едно евентуално калкулиране на избори няма да достигат гласове, винаги може да се играе вариант с председатели. Но към днешна дата Делян Пеевски е безспорен.
победител. Бих Добре, не го анонсирали. А за второто място какво за имате? Второто предвид, място е... Самия той каза, че при ротация изобщо не искат министерски постове. Какво имате вие предвид като анализ за второто място? Второто място са следващите парламентарни избори. И това, че смятате, и двете че страни, има... и ГЕРБ, и продължаваме промяната, и ДПС казват, че на хоризонта има пълен мандат, бъдете сигурни, че те имат план Б да се готвят за евентуални избори на пролет. А първото място за кого е, ако смятате, че... За Бойко Борисов. Най-читавия партньор на ДПС към момента, докато не се появи политически проект на президента, на ДПС остава ГЕРБ. Тоест смятате, че и бъдещето на България... И най-добрият приятел в тази... на ГЕРБ е ДПС. Смятате, че бъдещето чертае такова правителство следващо за България, така ли? ГЕРБ първа, ДПС втора политическа ДПС сила. ДПС втора и оттам нататък се нареждат всички останали. Това е при вариант евентуални парламентарни избори. При преформатиране, при смяната на караула в през март, възможно е да има тези сътресения, които звучат малко ажиотажно, нали, блафиращо, да се окажат по-сериозни и да се раздрусе това управление и оставайки в репертуара на посолството, образно казано, да се наложи ГЕРБ и ДПС да играят основна роля, а другите да играят ролята на ДПС в момента, която е. Другите имате Но предвид това кои? Са хипотези ПП и ДБ, да речем. Те да влязат в ролята, която ДПС в ролята, има в ролята, подкрепяща, гонейки основните цели, стъпвайки на евроатлантическата база. А това с списъка Магницки, все пак той е санкциониран по списъка Магницки, как ще се развие според вас? Очаквате ли да бъде изваден Паевски от списъка Магницки? Той понесе удари. По евроатлантически заслуги. Той понесе удари, говорим за Делян Пеевски, и мина в атака, използвайки всичките опции, законни, дори на американска почва, да го извадят от този списък. Но Магницки стана много актуален в България и в същото време донесе негативи относно общественото възприятие, защото Магницки преди 3-4 години беше някаква огромна надежда, нали, за промяна. В момента сред обществото върви, че този списък не е онзи списък и ние по-провокиращо, ако ми позволите да задам въпроса, щом Делян Пеевски е нежелан от американците, защо играе такава ключова роля в момента в държавата. Делян Пеевски се явява може нещо да е, защото като... по този начин искат ДПС да покажат, че без тях не може. Да. И че те ще решат кой ще бъде техния председател и че без тях не може. Те поемат тази топка и играят в своето поле ДПС а смятате, с готовност за контратака. Да, аз смятам, че Делян Пеевски реално е с визията на вестоносец на Вашингтон и Брюксел в Сарая, но в същото време е и отличника на тази евроатлантическа общност в управлението на държавата. Още в началото на мандата той им замахваше с пръст, нали, сочеше ги, че трябва да влязат в час. Той използва израза в час да влязат и да се огледат какво се случва в световен план и как рефлектира това. Това, което казвате, означава ли, че смятате, че този списък ще отпадне? Т.е. санкциите към него ще отпаднат? Аз мисля, че те санкциите ще отпаднат не като видима благодарност на евроатлантическите партньори, а тези адвокатите на Пеевски, които се опитват да го извадят в САЩ съобразно всички позволени лостове там, новината би трябвало оттам да дойде. Иначе би било много така популистично, ако хората разберат, че Делян Пеевски е извън списъка, защото крепеше едно не толкова силно правителство, което да бъде в дневния ред на евроатлантическите. Как да кажа, не само списъка Магницки е това, което тежи в биографията на Делян Пеевски за българската общественост. Тоест, това прави ли го приемлив в сценария, който вие посочвате,
като човек, който едва ли не ще бъде избора за Евроатлантик на годината в бъдещо управление на страната, в което ДПС има втора роля, а първа ГЕРБ. Ще звънне Певски с този Магницки. Продължаваме. Шегувам се. Това ще бъде ли проблем? Шегувам се. Не, не. Понеже задълбахме с Магницки, Магницки ще бъде любима дъвка и на опозиция, и на тези вътре в сглобката, които са уж ми вървят заедно. Така че очаквам в един момент Певски да извлече това, което му се полага, което смята той, че мисли ходове напред по темата Магницки и управлението на България през призмата на войната в Украйна, действията на Европейския съюз, прегрупирането в световен план. Кажете ми за Доган. Той написа писмо, една част от това писмо касае Карадайъ. И там в едно финално изречение нещо звучи като, не знам как да го нарека, като знак по някакъв като начин. Знак. И вие сте го доловили, а не някаква благодарност, нали? Изречението беше, ние току-що го показахме, че Карадайъ е 30-годишна инвестиция, която надява се ще може да му помогне в следващия етап на живота му, на самия Карадайъ. Това как ви се струва на вас? Като какво означава това? Карадайъ е инвестиция, защото Карадайъ не беше лидер, излязъл от низините. Не видяхме как излезе. Той излезе... Не, не, в смисъл той се появи малко странно като лидер, някак неочаквано. Той реално е... Като че ли като не, благодарност не за това, което лидер... направи, когато на... стана да, покушението. Покушението. Опита за покушение. Нали? Доган го познавам много добре. Това беше най-тежкият период за ДПС, където той се оглеждаше около себе си, защото беше бъкано с предатели, които се опитваха да огаждат и на управляващата партия, и в същото време тук се държаха едва ли се държаха като лоялни, но бяха разкрачени. Да, но какво докато се случи с Карадайъ определено е от категорията политици в ДПС, за които казват, че са машкари. Но сам... проблемът това, при него... Казвате, заради това, че се втурна да защити Доган да. В момента, в който го и... насочиха пистолет към главата. И Доган за него казваше, че е находка, нали? Но през втория мандат на Карадайъ проблемите най-вече по изборите, където той не може да достигне една кота, спусната му от Доган за постигане на едни 430 000 гласа и структурите вървяха едни разрушителни процеси в структурите, особено в Североизточна България. Той не можа да ги овладее. Тежестта, която се стовари върху него, се оказа непосилна и той взе да се държи като жълтопаветен лидер, защото той не идва от низините. Той е отгледан 30 години в централата от младежките структури и за това той я няма тази реакция на като финал, боец. На финала, финално изречение. Тези думи на Доган на финала, какво означаваха според вас за 30-годишната инвестиция, думите му към Карадайъ? За 30-годишната инвестиция, която надява се ще му помогне за следващия етап от живота му? Да те видим как ще оцелееш извън ДПС сега. Това ли е превода? Аз така тълкувам. Смятате, че той ще бъде изведен от ДПС и като член на партията ли? Аз мисля, че той е отписан. Изцяло? Карадайъ има една дарба, добър математик. Ако го вземат в разширен екип математици в централата на следващи избори да смята. Много интересни неща казвате за това какви сценарии според вас ще се развият в политиката на България. Много ви благодаря за това гостуване. Това е финала на разговора. Вие останете с Рачков. Всичко е възможно. Лека вечер.